Сега това е влог, епизод 3, не 2. Да. Да. Тук ми е топката. Аз имам две топки, само че не са толкова добри. Трябва да се късана. Това в топката. Ето го парка. Тук и там е тревата. Там пак има едно игрище за футбол някакво. Само трева. Значи, да бия тук. Тук. Така. Какво направих? Стигна. Да. И ето тук се пусна сега с телефона ми. Може да ми падне телефона хода. Чакайте. Значи така. Тя се държи. И да, фащаме така. Няма да виждате нищо. Може да виждате нещо, но не виждате, не мога да направя нищо, защото ще ми падне телефона и да почвам да тръгвам. Пъй ще виждате нещо, как хода. Може да наобратно също. О май. Ще падна. Не, спади. Добре. Значи, там годи. Да спусна по пазалка с телефон, да. Удо. Си играй футбол, се опитал да играе футбол. Няма да го вкарам кой е, защото той може да гледа нещо. Не съм докнал. Тук е добре. На пейката съм. Вече. Сега сме на люкта. Фил. Е счупена тази люка. Ама като толкова. Тук всичко. Не да. Повече не искам да солея. Малко да се пусна върта. Малко да се пусна върта. Мамо! Аз се засилвам.
Опитвам се, боя бързо. Сигурно ще се завърти свят на мен. О, ще кръва хода. Защото когато вътре се нагадна. Нямаме ли вода? Аз взех вода, само да, и ще правя клипчета. Имаш ли? О, да. Дай ми де. Дете. Защо е тук? Айде. Аз и сега чак седнах. Да. Воде. Да забравих подействията ми на таблета. Adventure Capitalist. Още имам играта. Има един апдейт, дето можеш да има Max. Това е як апдейт. И да. И ще снимам Adventure Capitalist днеска. И ще си създам нова кариера днеска. И да, днеска ще е много добър ден. И днеска мамка ми спечели фотографията си. И да, може днеска да ходим там. И да, яко. Стига да има. Дали също? Не, той така става, когато аз седна. И всички даже малки. Нещо говоря. За нещо. Няма да го показвам. Да те покажем? Само кръвка. Качила се на конче. Майка ми. Пейо. Пейо. И да, ходим в голяма вакансия. И затова имам свободни дни да качвам клипчета. Да, ей! И
Значи, може сега да си направя някакъв списък как ще правя всяка седмица. Не знам. Например, в понеделник, такова в тихове, понеделник Crackdown, The Fun Crackdown, The Fun of Crackdown и да почна да видя как се играе мисия на Crackdown и да почна Crackdown поредица, да почна FIF 14 и да почна FIF 14 също, само игри в Тиков. Може това да почна и да си продължа, как се казваш, Adventure Capitalist. И да, това може да си продължа. Може да почвам още някаква поредица на таблета ми, като Close It Out. Ама трудно е, обаче аз не знам. Но някакво, може и фото за 4 да почвам. Ако ще купуваш някаква игра, още нещо да почвам. Значи, например, в понеделник The Fun of Crackdown и FIFA. И после сам FIFA матч. И после какво друго мога? Матч. Матч, аз не знам какво може да. После малко мисии, Crackdown и такова е поредицата. С такова и, значи, Crackdown мисия и да, и как се казва, Adventure Capitalist. После пак също. Так, половината от около една седмица. Може да направя. Айде, хора. Може да направя част втора, може да направя. И чао. Ще видим в част втора или ще се видим в другия епизод.